Един матч, който беше доста емоционален за нас. Матч, който аз пред моите стезателки споменах, че ще бъде тежък. Ще бъде тежък от гледна точка не само от доброто ниво, което има отбора на САУ, но от това, че самия нашия отбор все още не е така в оптимална форма. Причини, които пак не казвам, не искам да разборявам отново, няколко пъти ги споделих, но матч, който се изигра, определено с голяма увереност, голямо самочувствие, определено в целия период на матча, с изключение може би на няколко ситуации от целия матч и това, което се случи в третия гейм, но това са детайли, които или по-скоро ситуации, които ще ни дадат някаква база или по-скоро ситуация за преценка, ще ни дадат задавахме ни са въпроси, които ние сами трябва да се отговорим.